Ще ти разкажа как спечелих първия си милион. Бях много беден. Живеех в един стар изоставен шкаф за обувки в едно мазе в центъра на София. Всяка сутрин чистачката на входа се опитваше да ме убие с дръжката на метлата си, а хората от входа ме поливаха с бензин с цел да ме запалят. Въпреки това обаче аз не спирах да вярвам, че един ден ще стана милионер. Когато човек вярва много силно в нещо, няма как да не се случи. Един ден при мен дойде един американец. Беше ме гледал в някакво представление в Народния театър и ми предложи главна роля в негов филм. Нямах право да отказвам. Дори не попитах какъв е хонорара. Отидох, заснех сцените си, подписах договора и американецът ми плати. Разписах се върху сумата, без изобщо да погледна каква е тя. И тогава затичах към първото ченч бюро. Оказа се, че имам $400 в себе си. Обмених доларите и хоп! В ръцете си държах 1 200 000 лева. Аз бях милионер. По това време, 1997 година, $1 се обменяше за 3000 лева. С парите си купих колело, един черен хляб и една майонеза. Колелото ми го откраднаха още същия ден, а с хляба и майонезата подкупих чистачката от входа. Но бях щастлив. Бях изпълнил мечтата си. Надявам се повече никога да не стана милионер.